Здравейте и добре дошли в каналът на Малкият гараж. Аз съм Божидар и днес ще ви представя този красив мъник, а именно полски Fiat 126P. Това е едно малко бижу и със сигурност много се радвам, че го имам в колекцията си. Тази малка класическа форма от доста време ми прави впечатление и да го имам на малък реалистичен модел пред мен наистина ми доставя голямо удоволствие. Нека сега да примахнем опаковката и да разгледаме по-отблизо този малък красавец. Фиатчето е вече в мен и наистина, ако сравним този модел с примерно чайката, можем да забележим, че буквално е на не половина, а на 1/3 от другият модел. Виждаме изключително къса предница. Наистина това е много малка предница. Имаме хромирани детайли, хромирани чистачки. И отпред виждаме малката симпатична муцунка на това автомобилче. Имаме два доста реалистично направени фара, по средата емблема, хронирана броня отпред и регистрационен номер, на който пише Fiat. Отстрани имаме малък оранжев мигач. Автомобилът е двуврат с багажник. Имаме хромирана капачка на резервоара, интересни дръжки и шофьорският прозорец е отворен и можем да надникнем леко в интериора на автомобила. Тук не се вижда добре, но на живо е доста детайлен. Отзад имаме малко въздуховодче и много интересни малки джанти, със сигурност с уникален дизайн и рядко можем да срещнем толкова добре пасащи джанти на друг автомобил. Отзад първо ни прави впечатление, че имаме теглич. Стоповете са доста реалистично направени, отново имаме хромирана задна броня и тук нещо, което ми прави много добро впечатление е, че имаме хромирано гърне. Съвсем леко и почти неизнесено гърненце, но е факт, сиво е и се отличава. Забелязваме, че автомобилът няма странични огледала, така и с реалистичният модел. Нека сега да свалим моделчето от стойката му и да го разгледаме на нашата платформа. Този миниатюрен автомобил дебютира през 1973 г. в Полша по лиценз на Fiat като наследник на Fiat 500. По прякор Малух, което значи малчо или дръбосък, е така известен на всички поляци и автомобилът е с масова достъпност за милиони семейства в Източна Европа. Това е бил първият автомобил. Има миниатюрен мотор, който започва с 594 кубика и 23 конски сили мощност. Достига до вече в по-впечатляващи 652 кубика и 24 конски сили мощност. Двигателят е задно разположен с задно предаване и конструкцията е напомняща на Volkswagen Beetle, като са произведени над 4,5 милиона бройки, което е изключително много. Основно са произведени в Полша в периода от 1973 до 2000 година и колата става символ на епохата. Като култов статус днес 126P е ретро икона и често е търсен за реставрация и дори тунинг. Дойде ред и да разгледаме списанието. На първа страница виждаме този сладък жълт Fiat и информация към него. На следващата страница разполагаме с кадри от завода и едни изключително добре направени снимки на този бял модел. Тук продължаваме с кадри от завода и информация в допълнение. Виждаме, че е разполагал с доста интересна гама от цветове. Големият плакат. Тук виждаме кадри от екстериора на автомобила. Виждате колко интересен циферблат на километража има този автомобил и тези стандартни за онова време бутони в купето. Тук имаме и кадри от интериора, особено в този кафяв цвят за контраст на синият екстериор изглежда доста добре. Тук е задно разположеният двигател, който е с доста малка мощност. И най-отзад имаме технически данни и тук имаме кадри от експортирането на автомобилите. Благодаря ви, че гледахте този епизод. Абонирайте се за канала, харесайте това видео и очаквайте още.
Благодаря ви и до следващия път. Чао!